Сметката за бюджета отново ще се плати от народа. Дигат осигурителния праг на 4130 лева, което означава, че всички до тази сума ще плащат 30 на 100 осигуровки. За сметка на това тези по 10, 20, 30 хиляди лева заплати, като директори на банки, менеджери на международни компании и крупни бизнесмени, ще продължат да плащат наполовина или на една трета осигуровки. Вместо да премахнат осигуровките върху масовата заплата от 2000 лева, а на тези с големите заплати да им сложат осигурителна тежест по 40-45%, те отново искат сметката да се плати от най-бедните. За съжаление, същата е картинката и в бизнеса. Ще намалят прага за регистрация по ДДС от 166 000 на 100 000 лева, което ще засегне най-малкия и семейен бизнес. Това са фризьори, маникюристи, обущари, ключари, домашни потреби, малки бутици, магазинчета за левче. Защото те просто ще бъдат принудени или да вдигнат цените с 20%, което е напълно невъзможно, или да минат в сивата икономика. Но никой дума не обела за големия бизнес. Защо? На тях да им вдигнат данъка от 10% на 30% и да видим каква ще бъде математиката и колко пари ще се съберат за следващата година в бюджета. Да не говорим как тихо-мълком се раздават нашите природни богатства като нефт и газ и то на компании с наименования като ОМВ Офшор България, в която се оказват съдружници австрийското правителство, саудитското правителство, както и израелски компании. Реално погледнато, ние в момента си раздаваме богатствата, които са обект на националната сигурност на араби, на евреи и на австрийци. Занимават ни с глупости. Скандалите между Пеевски и Борисов само и само за да прикрият поредното ограбване, което този път ще бъде директно от нашите джобове.